Къща Юнона. Огнена магия за пламенни жени. Preview. Особено ми е приятно да посрещна гостите в студиото днес. При нас са от Сърбия Боjan Bjelić. Добре дошъл при нас. Първа среща, много ми е приятно. Takođe, hvala vam puno na pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo što sam vaš gost danas ovde i hvala vam što ste me ugostili. И Ники Луканов, добре го познават нашите зрители, който ще бъде и в ролята на преводач, и в ролята, разбира се, тази, която е пословичната му, на композитор, на автор, който добре познава музиката на Балканите. Добре дошъл, Ники, при нас. Добре заварила Еми, за мен също удоволствие. В тази конфигурация, че сте двамата заедно, означава ли, че имате и някои съвместни проекти, свързани тук с Балканите, нещо, което да се случва, нещо, което да е интересно и за нашата българска publika? Svakako, mi se znamo već neko vreme, ozbiljniju saradnju i projekte koje ćemo još u budućnosti raditi, tek kreću, tako da veliko mi je zadovoljstvo što sarađujem sa Nikijem, svakako on je moj, ajde da kažemo, vodič što se tiče Bugarske i ja sam siguran da u nekom narednom periodu svi vaši gledaoci koji žive na teritoriji Bugarske i Sofije će imati priliku da vide dosta novih stvari od mene. Odlučio sam da se malo više posvetim ovom tržištu ovde. Smatram da nisam u dosadašnjoj karijeri imao dovoljno vremena ni prilike da malo više ovde boravim i da malo više ovde promovišem svoje pesme, svoju muziku i ono što radim. Tako da obećavam da u narednom nekom periodu, zajedno sa ovim последним projektom и албумом, CD-om за него koji sam... специално ще говорим. Да. Ники да преведе така за хората, които... Въпреки, че смятам, ние сме славянски езици, близки и можем да се разберем, но накратко това, което най-важните моменти, които спомена Боян, той каза, да, ние с мен се познаваме от дълго време и това, че сме тук не е случайно. Ние идваме с цел и с намерение и намерението е малко повече да се разшири този пазар и малко повече както се казва, да се единиме балканската музика и в смисъл пазара между България и Сърбия конкретно, което означава реализация на новия албум, който е тук пред нас. Това е албума? Да, на българския пазар. И това е повода и причината да дойдем в София. Официално първи твой албум ще излезе на българския музикален пазар. Разбирам, съвсем скоро ще се случи това, така ли? Tako je, prvi album koji će izaći, moj četvrti po redu u karijeri, ali prvi za bugarsko tržište. Veliko mi je zadovoljstvo što ću imati prilike da promovišem svoje pesme i na ovom tržištu ovdje i što će svi oni koji vole moju muziku i vole ono što ja radim i svi fanovi ovdje u Bugarskoj, ja znam da ih ima dosta, imati prilike da i kupe i dođu do samog albuma i da naravno samim tim i u nekom skorijem periodu budu u mogućnosti da prisustvuju i mojim koncertima ovdje po Sofiji и по цялой Бугарской. Така, Ники? Да, каза съм изключително щастлив и много се радвам, понеже ще имам издание в България за първи път официално. Работиме по въпроса, в момента конкретизираме нещата и по този начин аз се надявам да имам по-близък досег с публиката из България. Другото нещо, той каза, че има много обожатели и обожателки, които му пишат в Фейсбук и в другите социални мрежи. Казва просто, значи в днешното време комуникацията не е проблем и аз се надявам, че ще имаме една успешна реализация на българския музикален пазар. Добре. Песните, които си записал този път, това, което предлагаш в твоя нов музикален албум, долу-горе какъв
период от твоя професионален път затваря? Колко време си го подготвил този албум? Moram da priznam da nikad više vremena i truda i energije i ljubavi nisam uložio u rad na jednom albumu, kao što je to slučaj sa ovim poslednjim koji se zove Prva rezerva. 8 novih pesama, velika autorska ekipa, velika ekipa muzičara koja je svirala i radila na ovom albumu. Boga mi nekih godinu i po dana sam prikupljao pesme i radio na samom albumu i u studiju i zasigurno ovako iz svoje perspektive mogu da kažem da je ovo nešto najbolje do sada što sam uradio, najzrelije i u muzičkom smislu i u pevačkom i kako god pogledamo, smatram da je ovo nešto što je do sada u mojoj 10-godišnjoj karijeri najbolje što sam uradio i jako съм ponosan на sve to. Да, Боян каза, значи този албум, който няма да е последен, ми отне много време. Година и половина усилена работа по проекта с много различни музикални лица, ако мога така да се изразя, значи автори, аранжори, текстописци и просто значи, съчетаването на всичките тези автори и значи, до крайния резултат отнема време и много усилия, но не съжалява и е доволен от това, което е направил, от звука, който е постигнал, от песните и с риск да се повторя пак, той се надява на успешна реализация и в България, понеже някои от песните вече са хитове в Сърбия и се котират много добре. Кои са тези песни хитове там? Ти си направил промоция, официална промоция на този албум в твоето заведение, доколкото зная. Da, hitovi koji ste izdvojili sa ovog posljednjeg albuma jeste svakako i naslovna pesma Prva rezerva, zatim balada za koju sam radio i videoklip koja se zove Sever i pesma Kad me ne bude, Aljaska. Drago mi je što se nije izdvojila samo jedna ili dve pesme sa albuma, kao što to obično biva, nego nekako se ceo album sluša i ja verujem da će on se slušati i u narednom periodu, da neće biti kratkog daha, odnosno da neće biti instant album, nego da će ostati i u narednim godinama, da će ljudi pevati i slušati ove pesme. Да, както той спомена, каза за мое голямо щастие, не само една песен излезе на бял свят, това са няколко. Първо спомена за главната песен Първа резерва, да, след това Аляска и след това балада, която има и видеоклип. Така. Сега, това, което всъщност трябва да знаят нашите зрители, ще има ли скорошна среща тук, в София? Ще има ли възможност някъде да видят на живо твои изпълнения? Ще гостуваш ли била в някой клуб или на концертната сцена? Подготвя ли се нещо в тази посока? Pričalo nastupu. Da. Promocija ovog samog albuma i svega po bugarskim televizijskim i radio stanicama i medijima je počela. U planu su datumi koji će se desiti vrlo brzo, ja se nadam krajem marta meseca, koncerti prvo u Sofiji, a zatim i po drugim diskotekama i klubovima širom Bugarske. Potrudit ću se da napravim jednu mini turneju i da ispromovišem kako nove pesme sa novog albuma, tako i sa prethodna 3 koje sam siguran da već bugarska publika odlično zna, kao što su pesme, duetske pesme Ekspresno sa Indi, veliki hit koji se i dan danas sluša, zatim duetska pesma sa Darom Bubamarom koja je izašla pre nekih godinu i po dana, Pogledam te skidam i naravno Ostavi me, Čipka crvena i mnogo još pesama koje su se promovisale u poslednjih 10 godina od kako sam krenuo da se bavim ovim poslom. Така, значи, що се отнася до рекламата по медиите, ние вече стартирахме с рекламата на новия албум. По въпроса за участията, в най-скоро време се надявам на участие първо в София и след това в други градове в България. Също така планирам едно мини турне
един вид промоция на новия албум и след това както се покажат нещата в зависимост от интереса, така ще се процедира за в бъдеще. Участия по принцип са предвидени. Боян, тази година е знакова за теб. Yes. Ще навършиш, да кажем колко, 30 години. Една прекрасна възраст. Рано е още да се крият години. Не, ние не крием godine. Ja se ponosim svoje godinama, s obzirom da znam da sam dosta toga u svom životu uradio i nekako jubilarna 30 godina koja će biti 8. marta, jako sam ponosan, provešću je radno. Imaću koncert u Italiji za sve svoje fanove i zajedno sa njima proslaviti taj dan žena, popularni 8. mart. Tako da svakako u svim aspektima ova godina mi je jubilarna, 10. godina od kako sam krenuo da se bavim ovim poslom, muzikom, 4. album koji sam uradio u ovoj 10. godini, 30. rođendan i nekako smatram da sam dosta toga uradio, završio fakultet, imam svoj biznis u Beogradu koji nema veze sa muzikom, muzika apsolutno nešto što ja volim i s čime se bavim i čime ću se uvek baviti. Tako da na neki način zaokružujem jedan свой животни период с ovom godinom. Така, значи тази година е изключително интересна и успешна за мен. Първо в личен план, моя 30 годишен юбилей, който ще бъде на 8 март. Значи това нещо ще бъде съчетано с участие и концерт в Италия. И ще използвам възможността да поздравя всички дами. Мисля, рождения ден ще мине в работна атмосфера. Това е в личен аспект. Другото, от професионална гледна точка, 10 години на сцената, нов албум, все хубави работи се случват, дай Боже, всеки му. Добре. И тъй като знаем за теб, завършил си оперно пеене, в същото време обаче се отдаваш на популярната музика, така наречена. Дали има препратки с етномотиви, дали е в поп-рок стила, това е отделен въпрос. Един музикант, един творец е свободен да твори в по-широки хоризонти. От друга страна обаче си и финансист. Има една максима, че каквото и да ти говорят, винаги става дума за пари. Музиката също е скъпо удоволствие. Натам върви нашият разговор. Пък за този албум през информацията е, че един от най-скъпите ти продукти, 60 000 евро, струва подготовката и реализацията на този албум. Как да си го обясним това скъпо удоволствие? Ne mogu da kažem da što se tiče finansiranja ovog albuma sam bio dobar finansijer i dobar menadžer financija, to ono što sam završio na fakultetu. Smatram da sam bio dužan samom sebi da uradim album. Smatram da je to u današnje vreme jako hrabar potez. Smatram da uraditi album je jako skupa investicija i svi oni koji imaju veze sa medijima i sa muzikom odlično znaju koliko košta jedna pesma, koliko košta 10 pesama na albumu, koliko košta izdanje, spotovi, marketing, sve to što prati jedan projekat je užasno puno košta i nekako odlučio sam da ipak je jubilarna godina i da skupim hrabrosti i novce i finansija da uložim u nešto zaista najkvalitetnije do sada što sam uradio i ne kajem se zbog toga. Smatram da su ovo pesme koje će ostati i na kraju krajeva jednog dana imaću svoje deci da pokažem taj upravo album kako on je izgledao, kako su tada zvučale te pesme, kako je zvučao prvi album pre x godina, kako je sada zvuči, moj neki napredak koji se video na svakom albumu kroz godine, tako da ne kajem se košto je toliko koliko su im mediji napisali, ja nisam to hteo ni da krijem, a niti da se hvalim tom cifrom, jer smatram da u današnje vreme nije baš pametno hvaliti se koliko čovjek troši. Да, правилно. Да, значи първото нещо, което той каза, аз не знам дали като финансист, това, което ми е професията, съм си свършил добре работата, понеже албума не е изобщо ефтин. 60 000 евро не е малко.
но пък от друга страна различни автори, добра продукция, добра песен, на всички е известно, че това струва и няма как да бъде по-малко. И значи, аз се повтарям пак, по повод 10 годишнината на сцената, аз реших преди всичко да направя подарък на самия себе си, да имам нещо добро, което не съм правил до сега, с ясната идея и визия, след време да мога да покажа на децата си. Ето така съм звучал преди 10 години, така звуча сега, просто да имат реална представа за моето творчество. И той също така каза, смятам, че това е една добра инвестиция, въпреки кризата и лошия пазар и това, че не се продават дискове. Аз това нещо съм го направил с голяма любов и с удоволствие и смята, че значи, такъв продукт винаги ще намери реализация и няма да остане незабелязан. А парите ще си възвърнали? Разходите ще си възвърнали или това не е най-важното в случая? Да, hoćeš vratiti novac koji si uložio? Da, naravno, ja se nadam da hoću. Ipak, ispromovisati album je jedan dugotrajan proces, treba obići sve televizije. Treba ovo što sam uradio da ispromovišem tako da bi to ljudi čuli. Ja se nadam da će im se to dopasti, jer mislim da zaista imaju šta da čuju i da svakom slušao pop, folk ili rock ili ovakvu ili onakvu muziku, dobra pesma je dobra pesma i ja ne pravim podelu između žanrova u muzici, već delim pesme na dobre i loše i mislim da svakako će pesme naći svoj put do publike. Tako da li će se isplatiti ili neće, ajde da ostavimo odgovor na to pitanje u nekom od narednih intervjua kada bude malo prošlo vremena, kad budem imao dovoljno nastupa, pa ću vam najiskrenije i reći kako je prošlo. Да, аз се надявам, че това, което съм вложил, значи има начини и системата работи парите да се възвърнат. Естествено и да не бъде значи, наливано от пълно в празно. Но другото нещо, реализацията и самата промоция на всяка една песен изисква много усилия и време и аз съм решил за себе си да отделя необходимото време и да го направя както трябва, а пък след това нещата си идват на мястото от само себе си. Лесно ли е да си музикант в Сърбия? Да, лакше да си музичар в Сърбия. И въобще на Балканите, ако искаш да разширим и така малко въпроса. Da li je biti lako muzičar? Pa mislim da ovaj posao estrada i muzika, komercijalna muzika, uopšte nije tako slatko i šareno kao što izgleda na malim ekranima na televiziji i nije sve to tako fenomenalno, bajno, sjajno, svi smo lepo sređeni, našminkani, ulickani, samo dođemo, otpevamo, odemo kući sa parama, mnogo para uzmemo, nije baš to tako jednostavno i lako, jako veliki trud, energija je potrebna da bi se uradila jedna pesma, kamoli ceo album, pa to onda ispromovisati, pa onda dosta putovanja, neprospavanih noći, dosta energije je potrebno da se sve to odradi, ali smatram da kad čovjek nešto zaista voli, onda ne može ništa da mu bude teško. Ja zaista volim ovaj posao i meni to ne predstavlja problem. Takođe, ne bavim se samo muzikom, uvek sam želeo da se bavim sa više stvari u isto vreme, tako da imam svoj ugostiteljski objekat kafić u centru Beograda, to je nešto što mi je ovako dnevni posao, noćni posao mi je muzika, vikend posao mi je muzika, slobodno vreme trudim se da uvek pronađem za svoje drage ljude i mislim da je ovo definitivno neki način života koji želim da živim. Да бъдеш музикант на Балканите не е изобщо лесно и не изглежда така, както виждаме на телевизията. Хубаво облечени, гримирани, усмихнати, много е трудно. Значи, първо е свързано с много пътувания, отделно с ангажименти, с участие. Всичкото това изисква време. Естествено, разходите са големи, да не говорим за конкуренцията. Другото нещо е имиджа, който е изключително важен в днешно време.
И това, което той каза, аз с музика се занимавам усилено, но се занимавам и с други неща. Аз имам собствен бизнес. Това е кафе в центъра на Белград. Там съм през деня. Просто целият ми ден преминава. Аз съм ангажиран в този обект и след това вече нощта е за музика и съботите и недели са за музика. Когато има пауза и няма участие, гледам да посветя времето си на близки, приятели и семейство, така че скука няма, разнообразието е голямо, но музикант да си на днешно време не е лесно изобщо. Каза за имиджа. При нас е важно да има скандал. Един скандал продава във всяко едно отношение. Прави популярен един изпълнител или едно лице. Така, месомелачката на медиите, грабва го от медия в медия и набързо така може да се съсредоточи вниманието на публиката върху себе си. След това оценяват продукта, след това оценяват потенциала. При вас така ли е? По същия начин ли е? Svuda je to isto. Mislim da kod nas muzika se i gleda i sluša. Imidž svakog pevača je imidž javne ličnosti. Znači nekog ko se pojavljuje u medijima, gde moraš i da izgledaš dobro i da si dobro obučen i da vodiš računa o svojoj liniji, da vodiš računa o svom ponašanju u medijima, u javnosti, gde god da se pojaviš. I svakako naši životi su pod lupom javnosti i činjenica je da ljude ne zanimaju mnogo lepe stvari o javnim ličnostima, već da ih interesuju skandali. I to je, skandali su nešto što prodaju novine, što prodaju priču, što privlači pažnju javnosti i mislim da je to sastavni deo ovog posla. To ili prihvatiš ili ne prihvatiš, svako ko prihvati bit će mu lakše u životu, onaj ko ne prihvati pogodit će ga svaka rečenica ili natpis u novinama. Sve u svemu, meni je bitno da ja do sada nisam izgradio svoju karijeru na skandalima, prosto nisam skandalozna ličnost. Ne radim ništa ni privatno, ni u javnosti, što bi me kompromitovalo u bilo kom smislu. Tako da sve to što je izlazilo u javnosti, ničega se ne stidim, ništa me nije povredilo. Neistine koje su se pisale takođe me nisu povredile, jer je meni bitno da moja porodica, moji dragi ljudi znaju pravu istinu, a za ljudi koji čitaju novine, ako hoće da veruju, neka veruju, ako ne žele, neka ne veruju. Tako da sve je to sastavni deo ovog posla i ja, s obzirom da se odavno bavim ovim poslom, odavno sam preležao tu bolest da me заболи želudac kad pročitam нещо o sebi, što mi se ne sviđa. Да, както в България, така и в Сърбия без скандали не може. Тази вълна, за голямо съжаление, не ме подмина и мене. Много неистини относно личен живот. Значи, писаха се глупости по вестниците и значи, аз съм доволен от себе си. Просто, както се каза, преглътнах го, не се засегнах и държа да спомена, че моя имидж никога не е свързван с такива скандали и с скандални действия, както правят повечето колеги, за да могат да привлекат вниманието на медиите. И другото нещо, аз разчитам на себе си не чрез скандал, а чрез това, което правя и по начина, който го правя. Едно хубаво кафе или една хубава песен? Кое предпочитат при теб хората, когато идват? Mora da bude i jedno i drugo. И едното и другото. Да, mora da bude i jedno i drugo. Второто, и кафето, и хубавата песен. И хубавата в музика. съчетание. Да. I jedno i drugo. Smatram da ne želim da se ograničavam samo na jednu delatnost. Mislim da sam sposoban za mnogo drugih stvari u životu da radim, da svaki čovjek može, ako se dobro organizuje, da postigne sve ono što želi, što zamisli. Ne želim da se probudim jednog dana sa 50 godina i da kažem da sam samo pevač. Mislim da posjedujem mnogo drugih kvaliteta i sposobnosti i mogućnosti da se dokažem i u drugim poslovima i da budem uspešan ne samo na jednom planu, nego kako u umetnosti, tako i na nekim konkretnim biznis stvarima koji su onako, ajde da kažemo, ipak nešto što je stalan prihod, a
i daje mi mogućnost da danas želim da pevam, sutra ne želim и да я мога да бирам kad šta hoću да радим. При мен нещата са малко по-различни. Както споменах, не се ограничавам само с музика, аз обичам да правя няколко неща едновременно и пример е частния бизнес. Другото нещо, аз когато стана на 50 години, дай Боже, не искам да казват за мен, този е само певец. Не. Има и бизнес и аз смятам, че човек може да се реализира в няколко посоки едновременно, стига да има воля и желание. Прави ми много добро впечатление увереността ти, с която говориш, и това, че знаеш добре своето място. И по отношение на музиката, и по отношение на бизнеса. Така се успява действително и със сигурност ти предстоят още много бляскави моменти, както на сцената, така и в другия бизнес, в това, което на теб ти е на душа и на сърце. Но сега ми се ще да поговорим нещо и за нашата музика, до толкова доколкото ти я познаваш, тъй като ние сме съседни държави, тук на Балканите. Чувал ли си, заслушвал ли си нещо от нашата музика и ако да, какво е останало в съзнанието ти, което ти прави впечатление? Да, prvo hvala na lepim željama. Što se tiče muzike na prostorima Bugarske, ja konkretno volim zaista svu balkansku muziku i zaista se interesujem i za grčku muziku i za srpsku muziku i šta se tu sluša u Bosni, šta se tu sluša u Makedoniji, koji su to žanrovi koji su najpopularniji, koji su to pevači koji su najpopularniji, ko radi pesme za te pevače. Smatram da danas sutra mogu da sarađujem sa bugarskim kompozitorom, sa slovenačkim tekstopiscem, da se ne ograničavam samo na autore koji su na prostorima Srbije. Što se tiče bugarske muzike, imao sam prilike da čujem šta je to što je ovde komercijalna, popularna muzika. To je po meni nešto, ja sam to definisao, nešto između popa i folka. Mi smo Balkanci, na ovim prostorima ljudi vole da čuju neki etno motiv u pesmi. Da li je to pevanje, da li je to neki instrument koji se provlači, ali svakako mislim da muzika se menja iz godine u godinu i da pevači ne mogu da ostanu isti kao što su bili pre 20 godina, da moraju da prate trend, moraju da prate nove aranžmane, nove pesme, nove tekstove i da se menjaju zajedno sa trendom, a da opet zadrže neki svoj prepoznatljivi pečat u svojoj muzici. Tako da imao sam prilike i da upoznam par bugarskih pevača i jako mi se dopada bugarska muzika. Privatno je takođe slušam, imam dosta CD-ova kupljenih ovde, volim da kupim CD od bugarskih pevača i sviđa mi se to zato što je užasno vesela, dinamična, brza, postoji taj prepoznatljivi bugarski triler kod bugarskih pevača koji ja mislim da ne može niko da reprodukuje iz neke druge zemlje i to je nešto što je meni specifično. Ja volim kada određena zemlja ima neki specifični motiv koji само važi za tu zemlju. Така, много информация подаде. Да, но ще го преведеме всичкото накратко. Значи, относно българската музика, дефиницията, която той постави, каза, да, аз първо следа и българския, и гръцкия пазар, запознат съм с изпълнители, даже и с автори. Каза, мен това нещо ме интересува и искам да знам значи, кои са колегите, кой пише текстове, кой прави аранжименти. И каза, аз за в бъдеще възнамерявам да работя примерно с български композитор и с текстописец от Словения. Това не е невъзможна комбинация, не е никак лесно, но реално може да се постигне. Относно българските колеги, познавам доста от българските изпълнители. Обичам и купувам български компакт дискове. За мен е удоволствие да разлиствам. Казва, има такава специфична емоция. Гледа снимки, след това диска да го пипнеш. Не както да го смъкнеш от интернет.
Значи, другото... За трилерите, които Да, това, което е това, всъщност което каза той, значи, българския трилер и значи, на българската интерпретация на всички песни, това не може да се обърка с нито един изпълнител, в смисъл от другите държави, да кажем Румъния, Гърция. Български изпълнител е български изпълнител и не може по никакъв начин да го сбърка с друг. Къща Юнона. Огнена магия за пламенни жени. Preview. Имаме интересен фолклор, който е запазен, който също е на едно много високо ниво и достатъчно добре оценен в света. Дори имаме награда Грами печелена, хор Мистерията на българските гласове, с едни уникални жени, които правят и представят българското фолклорно изкуство, но на един друг, на по-висок етап. Не знаят това доколко познаваш ти този стил. Sad, upravo drago mi je što ste mi postavili ovo pitanje, jer sam imao prilike da budem u Srbiji, u Novom Sadu, na koncertu upravo bugarki koje pevaju tu tradicionalnu muziku u akapeli, znači samo glasovi, njih 20, kako to zvuči stvarno fenomenalno i to je zaista tradicionalna muzika koja je predstavljena na jedan, ajde kažemo, umetnički način gde predstavlja tradiciju, kulturu i to je zaista popularno. I verujte mi, u Srbiji jako su posjećeni ti koncerti, održavaju se obično na kulturno-umetničkim mestima kao što su Kolarac u Beogradu ili razne zadužbine u katedralama, crkvama i tako dalje, gde to zaista zvuči impozantno. I jako mi je drago što sam imao prilike da prisustvujem na jednom tom koncertu i mislim da je to prepoznao i naš čuveni Goran Bregović, s obzirom da ih često angažuje za svoje koncerte, odnosno da su sastavni deo njegovog... Сестрите Радкови, които неизменно с него. Преди това имаше и още две българки заедно с него, Снежка Борисова, които представяха и фолклор от Шопско. Ето как ние тук на Балканите сме смесили своята музикална култура и можем да я представяме по много различни и интересни начини. Ако нещо не разбраха нашите зрители, да споделиш. В контекст да преведа, той каза: имах огромното щастие да присъствам на такъв концерт фолклорен. В Сърбия това нещо, значи наименованието е етно. Това, което е изворния фолклор, традиционалната музика. Той каза, беше ми много интересно да слушам хор акапелно, просто съвсем друга емоция, съвсем друго изживяване и каза при нас в този вид музика на изключителна почет и да посетиш такова събитие наистина голяма чест и удоволствие. Другото нещо, което спомена самият Горан Брегович, го знае този факт и той от много време работи и с български певици и използва български мотиви.
Би ли направил ти такъв експеримент в своя музика, в свое произведение? Не става въпрос за наши изпълнители или колаборация между български етномотиви, да кажем и твоя вокал, а нещо от вашите стари произведения, тези, които са традиционни в Сърбия, до толкова доколкото е запазено и доколкото би представлявало интерес за теб и за публиката ти? Da, smatram da kombinacija te tradicionalne folklorne muzike zajedno sa savremenom muzikom, savremenim disko ritmovima, regetonovima i sve to što se danas sluša, što mladi slušaju danas, može da bude samo dobra i vrlo zanimljiva stvar za tržište kako Srbije, tako i mislim da muzika nema granice, da se muzika sluša i bugarska u Srbiji, i srpska u Bugarskoj i u svim zemljama na Balkanu, da svi volimo taj melos, taj ritam. I mislim da je to jako interesantna kombinacija. Zašto da ne, uradio bih, ukoliko se to uklapa u neku pesmu gde bi to zaista dalo neki poseban pečat i bilo je zanimljivo, tako da vrlo rado bih tako nešto uradio i mislim da nije isključeno da će se to i desiti u nekoj budućnosti. Да, аз съм склонен на такъв експеримент. Това е нещо много сериозно, но значи точно определена мелодия и с цел може да се получат нещата и да бъде резултата много бързо да дойде. Ето го композитора, който ще каже, че не винаги и не самоцелно. Точно така. Само тогава, когато е нещо целенасочено, ценно, целенасочено, интересно. Иначе няма как, за да го направиш. Просто е така, за да да си интересен на някой, няма. Самоцелно не се получават нещата. Нещо, което е много важно и съществено и няма как да го пропуснем. Къде в цялата тази история, цялото това занимание твое остава оперната музика? Къде е тя? Класическата музика? Da, klasična muzika, smatram da kroz školu operskog pevanja koju sam završio, sam na neki način jako mlad, sa 18 godina, pre nego što sam još i mutirao vokalno, uspeo da naučim tehniku pevanja. To je mnogo važno. To je jako bitno. Tehniku pevanja koja se vremenom i iskustvom i nastupima i mnoštvom pesama snimljenih i otpevanih samo pretvorilo vremenom u još nešto bolje. Moj to profesor solo pevanja je znao da kaže svi oni koji posjeduju sluh i posjeduju glas, to je neobrušeni dijamant, znači nedefinisani dijamant. Vremenom ti ga oblikuješ u pravi dijamant. I taj proces se neće završiti nikada, jer mislim da svaki pevač konstantno mora da radi na sebi, na svom vokalu i mislim da samo vremenom može da zvuči bolje, ali da se taj proces neće završiti. Да, значи относно оперното пеене, първото нещо, което е много важно, Боян каза, аз все още не съм дорасъл за този тип музика. Много ми помогна в развитието на професионалната кариера относно техника на дишане и изпълнение, но специално и конкретно за оперна музика, казва, още не съм дорасъл и си чакам времето. Зато ще дойде от само себе си. Значи, първо този жанр, в който съм в момента, аз продължавам да се развивам като изпълнител, да се уча всеки изминал ден, а за оперната музика това е за в бъдеще. Кой е гласът, оперния глас, който така е най-близо до теб, в твоето съзнание? Ja sam lirijski bariton. To je nešto između tenora i baritona. Realno interesan glas. Da, vrlo interesantna boja glasa, prepoznatljiva, to mi je oduvek bilo bitno. Mislim da svaki pevač mora da ima sopstveni pečat i da kada me neko čuje na radiju da tačno zna ko je. Jer danas i mladi pevači sve više pokušavaju da imitiraju i da zvuče kao neki drugi pevači, mnogo veće zvezde. Pola devojaka koje danas krenu da pevaju po raznim reality programima žele da budu Ceca. Onda momci žele da budu Aca Lukas, ovaj hoće da bude Aca Pejović, a niko od njih ne želi da bude on sam. Da.
Да, значи първо проблема при младото поколение е липсата на идентитет. В Сърбия, казва, всяко второ момиченце или девойка иска да прилича на Цеца, а пък при момчетата проблема е Аца Лукас или Ацо Пейович. Собствен стил, собствена интерпретация, няма нужда, така е по-лесно, така по-бързо ни възприема публиката. Значи, неговия тембър, той каза, че е лиричен баритон. И, значи, това е много, много такава интересна бленда, специфична. И пак, значи, цялото това нещо търпи развитие и гласа изисква много упражнение и шлифовка, значи, за да бъде лиричен баритон. Така е. Важното е и да бъдеш себе си, да имаш своята идентичност и много е ценно за младите хора, за младите таланти да знаят, че когато се устремяват към пътя на славата, на музикалното изкуство, първо трябва да погледнат, да открият себе си, дълбоко в себе си. Най-теже открити себе, нататък да действат и да работят, да се усъвършенстват. Да. Вярно е това. Започваме с въпросите на публиката към теб, на нашите читатели. Здравей, Еми, на прекрасния и обичан изпълнител Боян Биелич. Харесвам го като изпълнител. Има много хубави парчета. Любимата ми негова песен, дуетът с Инди, естествено. Да. Песен, която стана хит в България, експресно. Също така харесвам още една негова песен, Едно мое, много... Едино мое, да. Искам да го поздравя за албума, да му пожелая поне 3 от песните да станат тотални хитове и тук. Въпросите ми към него са: какво мисли за българските си колежки, знае ли техни песни, какво мисли за Десислава, ето конкретно име от наша певица. Ако нещо знае за нея... Десислава? Да ни каже, ако не знаеш, ти препоръчва в YouTube да намериш нейна песен, да си пуснеш, за да чуеш моя идолка, казва е тя, любима певица. Това е от мен. Пожелавам му много здраве, късмет и професионални успехи. Здраве, успех и среća. Hvala puno, zaista lepa poruka, lepe želje. Drago mi je što znaju i stare pesme, drago mi je što žele da i ove pesme postanu isto tako veliki hitovi. Čuo sam naravno i za Desislavu, i za Preslavu, i za Gloriju, i za Trajanu, i za Boris Dalija i ne znam, zaista puno pevača. Šta mislim o njihovoj muzici? Ono što zasigurno znam jeste da su to sve velika imena u Bugarskoj i da sam siguran da i ljudi u Srbiji znaju odlično, da su čuli za njih i za njihova imena i za njihovu muziku. Jako mi se sviđa to što svi oni rade, takođe i bugarske pevačice, svaka, ajde kažemo da je specifična na svoj način. Po meni onako prilično sve one slično izgledaju, ali opet sa svojom muzikom znaju da naprave raspodelu i svaka ima neku drugu harizmu, naravno. Добре. Да, много от българските колеги са му известни. Каза естествено, че знам за Десислава, запознат съм с нейното творчество, харесвам я като певица. Също така знам коя е Глория, Преслава, Борис Дали, Траяна и така нататък. Но интересното, това, което ми направи впечатление, българските певици много си приличат една на друга и в един момент не можеш човек да се ориентира и да разбере коя е. Относно българските песни, аз ги харесвам и ги слушам. Добре. Страхотна новина, казва твой фен. Много харесвам Боян, песните му. Надявам се, ще има покани към него да гостува в български клубове. Той има много почитатели тук. Искам да го попитам дали няма планове за дует с български изпълнител. Тъй, че да čujem. Da, što se tiče nastupa, već smo to pomenuli, ja sam siguran da će jako brzo biti prilike da svako ko želi da me čuje i vidi će imati prilike da to i učini u svom gradu, počeo od Sofije pa do ostalih bugarskih gradova i diskoteka i klubova, to sam siguran. Što se tiče nekih planova oko dueta, ja bi zaista voleo, ali prvenstveno mi je mnogo bitnije od samog dueta jest dobra pesma. Ako se nađe dobra pesma, mislim da
duet sa nekom od ovih pomenutih pevačica zaista bih voleo. I mislim da ta saradnja bi bila jako uspešна kako u Bugarskoj, tako и у Сърбии и наравно широм Балкана. Да, по въпроса за участията ще ги има в най-скоро време. Надяваме се и затова сме тук. Значи рекламната кампания тръгна. За дует, да. Аз съм съгласен на такава комбинация, но първото, което искам да кажа, за мен е много важна самата песен. Иначе аз съм съгласен, значи може да се направи дует с всичките, които ги изброихме. На мене ми харесват как пеят и пак подчертавам, на първо място хубава песен и силна. Да. Я кажи се пак, коя певачица така е най-красива? Сликна ли беше по физически? Да, физически, коя е най... Уф, па sad ako kažem, една, две, три. To već može. Pa, ajde da kažemo da mi je Preslava onako... Преслава първа, уважаеми зрители, номер едно Преслава. Да, Преслава. Тя стана в нашия сайт Folkido на годината. Значи най-много публика явно е събра. Преслава на първо място. Дай сега да кажем две за асистентки, така да се каже. Па асистент, ajde neka bude... Друго место. Drugo mesto... Pa da bude plava, onda da ne bude... Те всички са плави, да вече... Да bude plava, da obuhvatimo sve. Добре, да обхватим. Андрея. Андрея, добре. И още една, ще кажем ли? Не, още няма. Глория, recimo starija, a lepo izgleda. Обаче да, това е вечната. Глория. Да, да се neće uvrediti niko. Той каза Глория е Глория. Глория. Това е положението. Това е, няма коментар, Глория е Глория. Питате още нещо. Ще снима ли клип на песента Калибар? Сега не знам ударението, да ме поправи Ники, да ми каже как точно се произнася. Добре, ще има ли клип? Biće spot? Kalibar, to je pesma sa novog albuma. Da li će biti spota? U planu su snimanja 2 do 3 spota u toku ove godine. Želim zaista da dosta pesama sa ovog albuma dobije i svoj video zapis. Ja se nadam da ću snimiti i za pesmu Kalibar, jako dobra pesma. Vidim da je našla put do svoje publike i potrudit ću se da napravim i videoklip za nju. Да, до края на годината съм предвидил клипове поне за 3 песни и също така се надявам, че и Калибър ще има своята видеоверсия. Критикуват ли ви много за видеоклиповете в Сърбия? Защото нашата публика е страшно критична по отношение на видеоклиповете. Искат нещо на световно ниво, искат нещо, което е много скъпо като продукция, а в същото време след един месец казват дай нещо ново, дай нещо ново. Upravo tako. Publika zahteva stalno da se nešto dešava. Mene već sada pitaju, evo je album izašao pre nepunih 2 meseca, 3, mene sad pitaju kad će novi album. Jako se brzo zasite sa pesmama u smislu da uvek traže još. Tako da sa snimanjem spotova svakako to i radim i planiram da snimam spotovi na taj način da produžim vek samog albuma. Što se tiče kritike od publike, da, od publike, sve su pozitivne reakcije na sam album i na pesme. Negativna, nijedan komentar nisam čuo. Bravo. Iskreno, najviše to imam uvida na socijalnim mrežama kao što su Facebook, YouTube, Twitter i tako dalje. Kad se okači pesma, kakvi su im komentari? Da li ima lajkova, dislajkova, ako im nešto smeta, šta je to što im smeta? Ja do sada nisam čuo nijedan negativan komentar. Vidim da su sve pozitivni komentari. Mislim da album još treba da doživi svoj procvat u samom smislu da se dobro ispromoviše i sve u svemu vidim da su ljudi prepoznali taj trud i energiju i kvalitet koji je izašao iz ovog albuma. Да. Хубаво сега им го кажи на нашата публика, защото, уважаеми, ние сме зли тук. Ние обичаме да критикуваме повече и това не е много добре. Да, първо по въпроса за публиката и засищането на публиката с нови песни. Каза, това го има и при нас. Това е такъв синдром, който не може да се преодолее. На мен все още не ми е излезъл този албум, както се казва, и вече питат, дали ще има нов албум? Ами, кой е по-напред?
Другото важно нещо относно критиките, той спомена още в самото начало. Моя имидж не е скандалозен и аз никога не залагам на така наречената жълта преса и на скандали. И за мое голямо щастие нямам негативни коментари. По това нещо мога да съда в социалните мрежи, лайкове, дислайкове, казва само позитивни коментари и няма критика. Сега, за момент. Въпрос към теб. Да. Може да направиш едно такова обобщение? Публиката при нас, начинът по който се коментира музиката в социалните мрежи, в форуми и така нататък, и там, в Сърбия как е? В действителност там по-позитивни ли са хората към тези, които са музиканти и въобще творците, отколкото при нас? Защото при нас има страшно много критика. Много хейтери, които влизат, изказват своето мнение, то е крайно в много случаи, дори вулгарно и цинично понякога. Ето това... Mogu ja samo da kažem, Da, razbir se. i jednu stvar ubacit ću se, samo želim da kažem da negativnih komentara uvek ima. Ja nisam to primetio zato što pretpostavljam da ljudi koji imaju nešto negativno da kažu neće napisati. Ali činjenica je ta da najlakše je sedeti kući iza nekog pseudonima, lažnog imena i komentarisati i pljuvati. Iz raznih, znači, to može da bude najbolje na svetu, i pesma i spot, ali će onda popljuje zato što mu se može, odnosno zato što, ne znamo, anoniman je, jednostavno ljubomoran ili kivan ili ga nervira moja majica pa će da, neće mu se svidjeti to što ja radim ili neće mu se svidjeti to što mene devojke vole, a on sedi kući sam za kompjuterom i prosto to je neka vrsta frustriranih ljudi koje ja uopšte ne računam. Psihologički problem poskoro. Ne svrstavam ih uopšte u publiku. To je neka homogena masa, imaginarna, koja sedi на интернету без имена и презиме. Това, което го каза и той, има тази определена маса, която е скрита зад псевдоними и такива фалшиви профили, която значи, по принцип бълва зловоние, значи, независимо песента дали е хубава, дали е стойностна, има ги тези негативни коментари и това е просто проблем на обществото и не е само в България. Хубаво. Мони те поздравява, добре дошъл в България. Хвала, за новия албум поздравления. Хвала. Още клипове от албума ти обеща. Защо Jedino moje не е включена в албума? Jedino moje je singl zajedno sa spotom, pesma koja je izašla na samo leto, prošlo leto. I to je bio letnja pesma, letnji singl koji je najavila sami album. Prosto priprema samog albuma se odužila. Ja sam očekivao da će on biti gotov mnogo pre, međutim odlučio sam da izbacim jednu pesmu kao singl pred samo leto, zajedno sa spotom, to sam i uradio sa pesmom Jedino moje i nekako ta pesma mi se nije uklapala u koncept samog pesama i same celine albuma koje izgleda ovako kako izgleda, tako da odlučio sam da to bude samo singl, poklon ovako za sve internet fanove da mogu da slušaju i gledaju spot. Хубаво, ето, концепции трябва да има. Да, целта на Jedino moje значи, беше и си остава да бъде сингъл. Тя излезе през лятото на миналата година, значи, тя си намери своето място и идеята беше значи, да подскаже по някакъв начин излизането на предстоящия албум. Добре. Колко време ще останеш в България, интересуват се? Za sada samo jedan dan, ali planiram jako brzo ponovo da se vratim. Odlučio sam da jedan dan ne mogu da ostanem duže, nažalost, zbog svojih obaveza koje me čekaju i za vikend i na lokalnim televizijama i radiostanicama koje imam zakazanih, puno obaveza. Bio sam ipak na odmoru, malo duže odsutan, pa sada moram da postignem sve to što sam propustio. Uskoro se ponovo vraćam, danas ću iskoristiti maksimalno da se posvetim promociji samog albuma i ovako gostovanjima i nekim kontaktu sa bugarskim medijima, ali obećavam da ću se jako brzo ponovo vratiti i ja se nadam da sledećeg puta svi oni koji budu imali želju da me čuju i vide uživo će imati priliku nekim od
bugarskih klubova. Добре. Да, за момента един ден ми е престоя в България. Времето е ограничено, бях на почивка, натрупа се много работа, има ангажименти и след няколко часа, след като завършиме, се връщам в Белград и се надявам в най-скоро време да се върна и вече да конкретизираме участия, концерти и така нататък. Да, като спомена почивка, хубав тен. На нашото Черноморие бил ли си? Nisam imao priliku. Заповядай до година, т.е. сега Tako je. това лято би било интересно. Tako je, imam želju da posetim privatno, da posetim Zlatne pjasce, to sam čuo da je klima fenomenalna, da je jako lepo letovalište i jako se radujem, to ću sigurno uraditi u toku ovog leta, koji će svakako biti radno, ali potrudit ću se da odvojim ponovo par dana da malo napunim bateriju. Да казвам, първо планирам частно посещение в Златни пясъци. Много ми се иска там да го посетя и... Да. Живот и здраве, лято има и хубави клубове там по нашото Черноморие. Има и би било интересно. Да, много хубави клубове. Здравейте, Лил, пише. Андрея прави доста проекти за сръбския пазар. Какво мислиш за тях? Как се приемат в Сърбия, ако знаеш някои от нейните международни проекти или тези, които са стигнали до вас? Da, Andreja je u posljednje vreme, zahvaljujući brojnim duetima i naravno njenom angažmanu dolaska u sam Beograd i promociji po medijima, dosta postala popularna i ljudi znaju za nju. I mislim da to što ona radi, radi jako dobro i da je odabrala duete da uradi sa pravim ljudima koji se slažu uz nju, uz njen tip muzike i da sama ta, ajde da kažemo, njena neka doza erotičnosti i provokativnosti koju posjeduje u svojim nastupima svakako je nešto što možda trenutno nije toliko čest slučaj u Srbiji, pa je samim tim i vrlo interesantno videti je i čuti je. Да, Андрея е позната в Сърбия, знаят и песните и всичките и проекти с сръбски изпълнители намират своята ниша. Така че тя се радва на изключително популярност и в Сърбия. И това, което мога да допълня аз като малък подарък за зрителите и за слушателите на новина, Андрея за първи път е отличена и в Черна гора. Ще получи награда. Сега е предстояща награда. Да, Монтефолк за най-проспериращ изпълнител от България и балканска звезда. За принос към балканската музика, понеже нейните песни, както преди го говорихме, значи почти всичките имат кавър версии на сръбски, на босненски. А тя ли, нейните песни ли са с най-много кавъри на Балканите? Нейните песни са с най-много кавъри и след това да говори. И след това Глория. И след това Десислава. Това са трите топ 3 на изпълнителите с най-много кавър версии на Балканите. Да, и с нерегламентирани авторски права. За голямо съжаление. Нерегламентирани, така са взети. Така са взети, направени са. Имат по няколко версии, просто не може да се хване. Края много е трудно. Минало е време и значи, не съществува този юридическия начин това нещо да бъде компенсирано. Давностен срок вече. Мина и край. Да. А нашите изпълнители задължително ли правят песни с уредени авторски права? Ето, например, Боян има от неговия репертуар 2 песни, са направени кавър версии на български. Траяна и Борис Дали, нали, тези песни. Всичко е регламентирано. Как? За българските изпълнители абсолютно всичко е регламентирано. За всичките видове права, които се отстъпват. Аз поне така знам, значи песни от Сърбия, от Гърция, дори от Румъния с легални авторски права. Тотално сме се сбогували с този менталитет, който беше от зората на поп-фолк, тогава, когато се вземаха без да са уредени авторските права. Da, isto pomenuo bi da postoji još jedan slučaj, a to je da recimo bugarski autor da prava i jednom srpskom pevaču i jednom bugarskom pevaču. Kao što je to bio slučaj sa Viki Miljković, kao što je to bio slučaj sa... Da jednostavno oni znaju da Viki Miljković sada Kosti je radio za nju pesmu
izašla je verzija na srpskom, ali je druga pevačica peva na bugarskom i svaka peva u svojoj zemlji. Prodava, da, pesenta I na to je няколко već пъти. dogovoreno, tu nema nikakvih laži, nikakve prevere, to je samo dogovor и право автора svakako да си продава произведенията, на който желае изпълнител на Балканите. Да, и още нещо да спомена, мисля, че ще ви бъде интересно, че Кости го знаем. Да. Качествен автор, но има един друг момент. Велислав Драганински направи много голям хит, просто хит на годината. Песента на Преслава като за финал. Сръбската версия Нека иде живот. Тя е с много милиони на YouTube и просто е тотален хит. Над всичките песни, над Кости и има огромен интерес. По-голям хит, песен на Велислав Драганински, по-голям хит от всичките песни на Кости, просто Нека да иде живот, не мога да го прескоча. To je zaista pesma koja je ispevao Allegro Band iz Srbije. To je jedan od najvećih hitova u последние 2 години. Един от най-големите хитове през... Кой всъщност прави хита? Това е композитора, който е усетил съответно изпълнителя или в зависимост от това, ако е достатъчно силно име изпълнителя, успява да изстреля песента високо. Как стават Mislim da sama pesma pronađe put i da sama pesma prođe. Može da je peva potpuni anonimusa, a može da je peva najpopularnija pevačica ili pevač. Mislim da ako pesma sama po sebi nije dobra, da neće ni proći. Ako je hit, ona će proći. I mislim da da mora da se, ajde kažemo, poklopi i muzika, i tekst, i aranžman, da sve to zapravo čini jednu dobru pesmu, jedan hit. Да, самата песен е хит. Значи също така са важни изпълнителите, но на първо место песента, като е добра, тя си намира своята ниша. И публиката го усеща това нещо. Направо бием композиторите, ако не случат на хит. Те са виновни. Обаче при нас има и нещо друго. Ако песента е хубава, казват, ей, тая певица, каква хубава песен направи. А композитора остава в сянка. Така е. Къща Юнона. Огнена магия за пламенни жени. При нас ние много често говорим за музиката като за женски жанр. Феминизира се музиката, особено поп-фолка. При вас не е така. При вас има и доста мъже-изпълнители, които успяват да се наредят така на едно високо стъпало. То е половина на половина. Там да, 50 на 50. 50 на 50, да. Pa rekao bi da svakako razlika između pevača i pevačice je ogromna razlika. Pevačicu vole da vide i žene i da čuju žene, a takođe isto tako i muškarci, što je prirodno. Dok muškarce mogu samo da vole žene, muškarci onako mogu da vole, ne vole, ako ga baš pogodi ta priča ili pesma, to onda... Mislim da je ogromna razlika između pevača i pevačice. Pevačica može mnogo toga da uradi na bini,
da bude interesantna, da pokaže tu svoju harizmu. Pevač, kao što sam recimo ja, ako zaigra, to je odmah skandal, zašto igra, zašto je vesel, zašto muškarci ne treba da igraju, oni trebaju da nose puške sa sobom, ne mikrofone i tako dalje. Tako da mislim da je u tome najveća razlika između pevača i pevačica. И Боян каза следното нещо: мъжете сме ощетени. Значи мъжете ги харесват изключително жени, докато певицата е харесвана и от мъже, и от жени, и от по-младо, и от по-старо поколение, и в смисъл възможностите на една певица да се изяви на сцената са много големи. Докато ние мъжете, ако тръгнем да танцуваме, рискуваме да си навлечеме негативни коментари. Я го виж пак той какво прави. Срива му си имиджа. Да, не може така да на сцената да ги прави тия неща. Мъжете трябва да са сериозни, така че в това отношение, пак казвам, мъжете са ощетени. Даниел, здравей, любимата ми твоя песен е убийствената балада "Пролазна криза", пише той. Знаеш ли, че тази балада я има в изпълнение на българската певица Траяна? Свикнала съм. Така е песента в нейния репертуар. Чувал ли си я? Какво мислиш за нея, за нейното изпълнение на песента? Много хора са на мнение, че е изпяла и дори по-добре, значи от теб. Ето, жена мъж. Tako je, pa upravo to što sam rekao, dobra pesma je dobra pesma. Da, Prolazna kriza balada koja se, evo pokazat ću kako je izgledao prethodni album, koji je izašao krajem 2008. godine, Duh iz bombonjere, upravo na njemu se nalazi balada Prolazna kriza, stvarno sjajna balada, definitivno možda jedna od najboljih balada koju imam u karijeri. Čuo sam da je prepevala Trajana tu baladu, vidio sam i spot kako izgleda i potpuno je skinula muziku i nisam siguran da li je potrefila potpuno isti tekst, ali svakako mislim da lepo zvuči ta balada. Iskreno meni se više sviđa moja verzija, bez ljutnje, ali mislim da sam tu pristrasan. Ali svakako mislim da i ta pesma koju je ona otpevala pronašla put do publike ovde u Bugarskoj. Той е Даниел мъж, значи това, което говориш преди мъничко. Той гледал е всъщност, слушал е с очите си, примерно. Вероятно. Между другото, защо напусна Grand Production? Това е въпрос също. Prvi album koji sam izdao 2004. godine bio je za City Records, sledeća dva, Ekspresno i ovaj Duh iz bombonjere, bili su za Grand produkciju. Ja sam otišao u Grand iz prostog razloga što je Grand u tom trenutku pružao jedini mogućnost prave promocije pevača i samih pesama i mislim da je to bio možda najbolji moj potez u karijeri što sam uradio i prešao u Grand u tom trenutku. Međutim, posljednjih par godina mislim da smo svi svedoci toga da Grand se pretvorio u jednu mašineriju proizvodnje novih mladih pevača kroz audiciju Zvezde Granda i da sam medijski prostor u Grandovim emisijama je potpuno limitiran i njima je naravno u interesu da promovišu više pevače Zvezde Granda nego što su to neko pevači kao što sam ja ili neko koje već ima formirano ime i mislim da nekako sam moj imidž i stil i pesme kakve ja pevam da više im nije mesto u toj diskografskoj kući i iz tog razloga je ovaj četvrti po redu album izašao za City Records. Nekako mislim da na njemu se nalazi prava neka granica između popa, etna i folka, gde može svako da pronađe nešto što mu se dopada i mislim da je ovo bio pun pogodak što se tiče i izdavača i naravno samog albuma. Много аргументирано? Да, Grand Production, защо го напуснах? Ами аз като отидах там, това беше една много хубава и сериозна фирма, която предлагаше много силна реклама и маркетинг. И в момента, в който Грант се превърна в фабрика за производство от серията Звезде Гранда, значи медийното време се ограничи, рекламата, участията паднаха и аз бях принуден да продължа сам. Това е причината да го напусна. Няма спорове или конфликти и такива лични интереси, просто чисто професионално.
човек избира там, където е Управо така. най-удобно и полезно Yes. за него, разбира се. Какво мислиш за Рени, за Пепа Петрова, които са популярни в Сърбия? Чувал ли си там техни песни на сръбски? За кога не? Рени, слободна значи съм kao питanje птица. Рени, Reni je izdavala, ja Albumi mislim, s- baš da, dosta, da, s Grand, dosta točno. albuma za Grand, tako je. I ona je nekako, čini mi se, od svih bugarskih pevača najviše se posvetila srpskom tržištu i dokle god je boravila u Srbiji i u medijima izdavala, bila je jako popularna, svi su znali ko je Reni, imala je Da. specifičnu crvenu Da. kosu, kovrđavu, mislim da je imala duet sa Erom Ojdanićem, ako se Ima, ne da, varam. točno da. Da, Hitova. vrlo onako interesantnog lika i svi su znali ko je Reni i svima se dopadao taj njen naglasak bugarsko koji, jer je pevala na srpskom pesme, Da. imala je taj bugarski naglasak koji je bio vrlo simpatičan po meni. Така. Да, интересното за Рени, значи почваме отзад напред. В Сърбия изключително добре се прие и се харесваше нейния акцент, понеже тя от България и няма как Да се сръбския избегне. да бъде на 100%. И той каза, докато беше в Грант, Рени е изключително известна и популярна, просто всичките и песни бяха приети и се знаеха от публиката и включително дуета с Сера Ойданич. Пепа Петрова, Паре, една песен сега отскоро, така, тя на сръбски също атакува и има желание да издаде музикален албум в Белград. Това е амбицията, но може би все още не е така нашумяла така при вас. Mislim da nije problem u tome, mislim da je samo jako teško doći u Srbiju i ne boraviti u Srbiji, a raditi posao u Srbiji. Beograd je centar medijskih dešavanja i u Beogradu se sve dešava što se tiče generalno regiona i medija u regionu. Tako pevači iz Bosne i Hercegovine sele se za Beograd, tako kao što recimo Boban Rajević, on odavno živi u Beogradu, kao što je recimo svi bosanski pevači imaju stanove i znaju kada izdaju nešto novo da su tih 6 meseci u Beogradu i da će to raditi. I mislim da samo prisustvo na terenu je jako bitno. Sad, da li je ona spremna da se preseli na neki period u Beograd i da te kontakte u medijima sama pokrene iz početka, a ovde već ima formirano ime i dokazivati se na novom tržištu je potpuno druga stvar. Isto kao i ja, kad dođem ovde, ne mogu da očekujem da mogu da pariram bugarskim pevačima, ali drago mi je što ljudi ovde na ovim prostorima znaju ko sam i da ima neka publika koja voli to što ja radim i naravno posvetit ću se da to bude još i bolje. Да, казвам, много е трудно. Аз знам коя е Пепа и съм запознат с нейните песни, но веднага казвам къде е проблема в реализацията. Ако искаш да работиш в Сърбия и на сръбския пазар, трябва да живееш в Белград. И това не е условие само за нея, това условие важи за всички певци, които са от съседните държави. Той спомена Бобан Райович. Също така много изпълнители от Босна и Херцеговина, от Хърватия, които имат собствено жилище в Белград и отделят от времето си 5-6 месеца, за да могат да направят промоция на музикалните си проекти, понеже Белград е центъра музикален. Точно така, щях да обобщя. Аз разбирам, че меката на този род музика, специално и за страните от бивша Югославия, това е центъра, всъщност е Белград, където се случват всички неща в музикален план. За да се случват нещата, трябва да има присъствие на място, иначе на разстояние е много трудно и трябва да се реагира веднага заради конкуренция. А какво мислиш за Евровизия? Това в страни от тези въпроси, които тук задават. Предстои сега Евровизия. Ние тази година България няма да участва. Пропускаме. Neće ni Srbija učestvovati, koliko sam informisan. И други, там 20 колко държави, 12 ли бяха, колко се отказаха. Много тази година, много държави се отказаха. Svakako,
tržište, ekonomija danas se zahteva, odnosno nije baš najpovoljnija. Svakako postoje određeni troškovi svih nacionalnih televizija koje organizuju i šalju svoje predstavnike iz svojih zemalja na Eurosong. Postoje određeni troškovi koji nisu spremni da odvoje, nemaju budžet za tako nešto. Mislim da Eurosong je po meni najbolji pokazatelj kakva je to specifična muzika u svakoj zemlji. I šta je to aktuelno i jako volim taj festival, volim da ga pratim. Imam oduvek želju da budem predstavnik Srbije na Eurosongu. Međutim, kao pretpostavljam i u drugim zemljama, tako i kod nas to je jedan zatvoreni krug koji je vezan za nacionalnu televiziju RTS, konkretno u Srbiji, gde isključivo prolaze određeni pevači, određeni kompozitori, gde se pojavljuju takmiče anonimusi, gde pevači formirani nemaju prilike da uopšte učestvuju u samom takmičenju, a kamoli da razmišljaju o tome da odu na Eurosong. Tako da ja iskreno verujem da bih pre predstavljao, bio u prilici da predstavljam bilo koju drugu zemlju iz regiona nego Srbiju na samom Eurosongu. Така, аз си позволя да добавя един коментар малко встрани от нещата. Значи, как аз виждам това нещо и на мене ми е много чудно. Значи, аз толерирам също млади таланти и изпълнители, окей, Поли Генова и всички, чест и почитания. А защо не Васил Найденов? Пример. Значи, как могат негови песни да се наложат в Русия и извън България и да бъдат тотални хитове и ние да имаме така наречената златна мина, ресурс и да експериментираме с нови имена. Значи все пак искаме нашата страна да бъде представена в максимален експерт. Приема се това, може би, че е за нови таланти или за нови лица, въпреки че Бони Тейлър участваше, мисля, на миналата. Да, а пък Босна и Херцеговина, за тях не беше проблем. Дино Мерлин, без значение от възраст и как изглежда, Дино Мерлин е Дино Мерлин. Да. За това става дума, значи някакси, да знам. Тук сме малко суетни и не знаем да си използваме благата. И но това, което го има. Боян е отворен да участва да представи страната си на Евровизия. Той каза, аз съм, винаги бих поел такова предизвикателство. Вие сте печелили с Шерифович една година преди. 3 години беше, 3-4 там някъде. Sa pesmom Молитва. Zaista ogroman uspeh, mislim da dovesti samu Euroviziju u Beograd je bio veliki izazov i za ceo grad uopšte i organizovati to da zaista izgleda impozantno. Ja sam naravno bio u publici i zaista to izgledalo fenomenalno i mnogo turista je to dolazilo i mislim da je to svakako jedan veliki spektakl koji privlači iz cijele Evrope jednu određenu publiku koja voli da posećuje upravo taj festival i mislim da je to dobro i da se vidi nova muzika iz ekonomskih razloga, iz promocija zemlje, turizma, apsolutno svega i mislim da je to jako dobra stvar и да vredi boriti se za pobedu na Eurosongu. Да, така аз имах щастието да присъствам на Евросонг, когато се провеждаше събитието в Белград. Емоцията е изключителна, значи това нещо да го видиш и на живо изпълнители от различни държави и на другото нещо икономически за моята страна. Много туристи, значи много движение, просто събитието си е събитие. Евросонг е Евросонг. Добре. Галин те поздравява, той е от Гълъбово, пожелава ти много успех. Интересува се как стоят нещата в Сърбия с продажбите на музика. Тук в България албуми почти не се купуват, всичко се тегли от интернет. Констатира, обобщава той. Картинката същата. Da, upravo to. Danas stvarno albumi, tiraži su jako mali. Danas, dok se ne regulišu autorska prava, mislim da će to i dalje tako biti. Jako mali tiraži, po 2000 diskova na teritoriju cele zemlje. Svi skidaju pesme sa interneta. Sve to besplatno, dostupno svakome. Ali ja zapravo zaista volim da kada uzmem na primjer album u ruku,
to je nešto što će ostati. Ima i buklet i tekstove i možeš da vidiš ko je radio i mislim da svakako ovaj disk ima svoju vrednost i da nisu samo pesme tu bitne, nego i kako je to upakovano, kako to izgleda. Mislim da sve zajedno i izgled i same pesme daju jedan celokupan utisak o tome kakav je projekat. Да, тиражите на албумите паднаха много и не е това, което беше преди. За момента се ограничаваме с максимален тираж за територията на Сърбия, едно 2000 бройки, което е смешно, понеже народа свикна да сваля песните от интернет и това, което преди говорихме, издаването на нов албум е къртовска работа и много усилия. Как е било през 2003, тогава, когато излиза първият ти албум, 2003 и 2004, така, преди 10 години? Колко тираж е бил първият ти албум? Mnogo veći tiraži su bili. Ja se sećam za moj prvi album koji je izašao 2004. godine, znači evo tačno 10 godina. Sećam se da je tiraž bio 10.000 diskova i nisu se samo proizvodili diskovi. Tada moj album koji je 2004. godina je u stvari posljednja godina kada su se još uvijek proizvodili kasete, audio kasete. I proizvodili su se 10.000 diskova i 10.000 audio kasete. За ново име, дебютен албум. Да, 10 това хиляди. даваме Tada стая su съпоставка. postojali i CD shopovi. Danas vi možete da kupite disk isključivo na benzinskoj pumpi. Както и при нас, на бензиностанция. бензиностанцията, няма ги Ili na вързвате pijaci, за компакт ili дискове, да. u supermarketu. Znači, ljudi su odlazili u CD shopove da kupe disk moj od svojih omiljenih pevača i da to slažu kod sebe u kući, što svakako mislim da je pohvalno i lepo imati za uspomenu. На какво се разчита? На концерти? На концерти, да. Da. На това, за да може един Наступ. изпълнител да възвърне Apsolutno na koncerte, da. съответно Upravo tako, znači, инвестициите, които ja ne прави. računam na primanja od prodaje diskova, ali svakako moj jedini prihod što se tiče muzike jeste zapravo moji nastupi i mislim da bez obzira na samo to što je to prihod, mislim da treba da odradim mnogo nastupa da bih ja povratio novac koji sam uložio u jedan samo projekat, ali svakako da je to prihvatljivo za uvek znam gde mi je mesto, sebe ne precenjujem niti podcenjujem u odnosu na druge pevače, znam tačno koliko vredim, ne tražim ni više para, a ni manje od onoga što mislim да zaslužujem. Много хубаво казано. Основният приход е единствен, за съжаление, от концерти и участие. От продажба на компакт дискове, за съжаление, няма нищо. Понеже дистрибуцията е слаба, липсват музикалните магазини, които бяха преди. Компакт диск може да се купи предимно на бензиностанциите. Ако отидеш на пазара, това е вече много рядко. Или пък ако варианта диск да излезе във вестник е много трудно. Хората, както казахме, свикнаха да си ги свалят нещата от интернет и няма интерес. Много малко останаха от тези хора, които колекционират издания с книжно тяло и оригинален компакт диск. И това е причината за тези малки тиражи. Фен така насочва вниманието ти към една наша певица от поп-фолк сцената, която се казва Емилия. Според него бихте имали изключителен дует, защото много хубаво ще си спаснат гласовете ви. Така явно може да се заслушаш евентуално. Da, to se desilo vrlo spontano i drago mi je što smo bili ja i ona raspoloženi da otpevamo nešto uživo. Kamerman je onako u sred tog pevanja upalio kameru, nismo uopšte planirali da se to desi, ali svakako bit će mi drago da to ponovo učinim sledeći put kada budem došao. Така, Да, той каза, че това се е случило съвсем спонтанно и не е било планирано, ако говорим за Емилия или за някоя друга певица и не е пиар и не е режисура спонтанно. Роси те поздравява за българската музика. Кой наш изпълнител познаваш? Говорихме на тая тема. Наташа от Македония пише, поздравявате, как си? Много е драго, че гостуваш в българско предаване. И нейните въпроси за Ана Николич.
Što se tiče Ана Николич. Da. Дали е истина, че Ана Николич е купила стан во комплекс от сгради во Белград, кой е дело на вашиот татко? Да, и Ана Николич Прочетох купила това, стан. което тя е написала. Да. Сега не знам за какво става дума, Yes, тук да. вече вътрешно-заводска информация, така да се каже. O tome se pisalo u medijima. Ona se interesovala za taj stan u toj zgradi koju je izgradila porodična kompanija. Interesovala se, ali ga nije kupila, ali svakako to došlo do medija, pa je izašlo to kao neka interesantna vest. Ali jedno drugo ime, vrlo poznato, je kupilo stan. To je naša poznata tenisarka Jelena Janković. Добре. Ще допреведеш така на публиката? Да, каза, значи до сделка с Ана Николич не се стигна. Тази информация изтече в пресата и за това имаше публикации на много места. Тя прояви интерес, но до финализиране на нещата не се стигна, както казах. Но пък за сметка на това Елена Янкович, много известна спортистка, тенисистка, тя си купи къща в Белград. Допада ли ти поп-фолкът или повече така към поп-музиката клониш? Това е също въпрос от Наташа. Da, baš sam pričao o tome da zaista ne mogu da napravim podelu između popa i folka. Mislim da muzika koju ja pevam je komercijalna muzika, popularna muzika, koja sadrži i segmente i popa, nije ni klasičan folka, nije ni klasičan pop, već je neka mešavina jednog i drugog i mislim da svaka pesma sama za sebe može da bude žanr i ne bih pravio neku podelu jer ja nikada od sa početka moje karijere nisam svrstan ni kao folk pevač, ni kao pop pevač, već da pevam и pop и folk, tako da... Добре. Ники, към края вървим. Той каза, аз не ги разделям нещата, няма твърда граница между поп и фолк, аз разчитам на добрата мелодия и винаги компенсирам едното с другото. Добре. Алекс ви поздравява, за Преслава е чудесно, ако направите дует, давай Ники, ти да направиш песен, композиция за Преслава, така едно като пожелание от Алекс за теб. Никнейм Честния, поздрави от мен на всички в студиото, няколко въпроса, по-скоро са свързани с музиката в Сърбия като цяло. Може би Боян не знае, но в България има разделение на изпълнителите по музикални компании. Тук всяка компания има собствена телевизия и по нея могат да се видят клиповете само на изпълнителите от тази музикална компания. Не от друга. Мое мнение е, че по този начин се ощетява жанра като цяло, пише нашият читател. За съжаление, ние феновете няма как да предотвратим това. Може би това е една от причините българските изпълнители да не са толкова единни, колкото изглеждат сръбските изпълнители. Боян може да каже дали това наистина е така или е само привидно. Има ли единение при вас? Единство за Što se tiče medijskih prostora ovde u Bugarskoj, znači postoji, znači svaka firma ima svoju televiziju. Svaka diskografska kuća ima svoju televiziju. A u Srbiji nije tako, tamo je. Tako je. Što se tiče Srbije, ja kao, evo, na konkretnom primjeru svom ću da kažem, ja kao pevač City Recordsa koji se nalazi na Pink televiziji, ja mogu da se pojavim na bilo kojoj drugoj televiziji, konkurentskoj televiziji gde ima neka druga diskografska kuća svoje prvenstvo i to neće predstavljati problem. Prosto promovišem pesme svuda i mislim da limitirati se na jednu televiziju da je to jako loše jer ja možda ne gledam određenu televiziju, ali volim nekog pevača i šta ako ja ne mogu da ga vidim nego samo na jednom kanalu. Mislim da je to čista glupost i žao mi je što ako je to situacija ovde u Bugarskoj, jer mislim da to mi onako izgleda kao banda jedna, banda druga, ima svako svoje i onda se takmiče ko će bolji da bude u tom smislu. Mislim da publika je jedinstvena i da ja kao gledalac želim da gledam i jednu televiziju i drugu televiziju i da volim i jednog i drugog i petog pevača i da nema uopšte podele u tom smislu. Мисля, че хората да разбраха, но все пак, Ники,
Да, накратко да го преведем. Той каза, при нас в Сърбия няма такова разделение. Аз, примерно, като изпълнител на City Records, мога да гостувам в абсолютно всички телевизии, независимо дали са конкурентни или не. Значи, за промоции, за интервюта просто няма никакви проблеми, защото при положение, че има разделение, се ощетява публиката. Така. Към края сме на предаването. Трябва все пак да приключим. Много дълго продължи интервюто, много въпроси има. Желание хората така да се докоснат и до теб, да научат интересни неща. Петър Василев за финал. Нямате си на идея колко много ме изненадахте с тази новина. Харесвам Боян Биелич още от първия миг, в който чух песента му експресно с Инди. Да. Потърсих негови песни в интернет и изтеглих всичко, което намерих. За съжаление, нито един негов албум до сега не е бил пуснат в продажба в България. И аз много искам да имам 4-те му албума. Много щастлив бях, когато за Коледа Боян и неговия екип ме изтеглиха в една игра в неговата страница във Фейсбук. Ей, виж как е явно спечелил по някакъв начин. Тази награда получих, така желания албум Първа резерва. Искам да благодаря на Боян за прекрасния подарък, за един истински почитател. Няма по-голямо щастие от това да притежава оригинален албум на любимия си певец. Много се надявам, също така, ако има възможност да го видя на живо. Пожелавам му много успехи и дано да има участие в нашата страна. Благопожелания към теб. Той е един фен от Кюстендил. Много така лъчезарен и усмихнат, както виждаме. Да. Това е към края за финал. Има и още въпроси, и още така благопожелания и към вас с желание тук да се изявяваш и на наша земя. Da, hvala prvo svim čitaocima koji su postavili pitanje i ostavili komentar. Hvala puno pravim fanovima, hvala što su se javili. Ja se uvijek trudim da imam komunikaciju sa ljudima koji vole moju muziku putem socijalnih mreža, organizovanje nagradnih igri gde nemaju možda mnogi prilike da dođu do samog diska, kao što smo već pomenuli, ne mogu svi da stignu do benzinske pumpe ili da li će biti prodan, da li će ponovo stići distribucija ili neće. Tako da jednom mesečno uvek organizujem, podelim po 20 diskova, to su ljudi kojima šaljem i u Hrvatsku, i u Sloveniju, i u Bosnu, i u Bugarsku, i u Makedoniju, znači na cijelom Balkanu, ko se javi i želi, ima zaista pravi je fan i želi da ima pravi primjerak diska, to sam i uradio, naravno sa potpisom. Drago mi je što se dečko javio i drago mi je što vidim da su ovako sve zaista pozitivni i lepi komentari. Ja sam siguran da svako od njih ko bude želeo da me vidi uživo i da čuje kako ja pevam i kako izgleda moj nastup, će imati prilike. Evo, već sam obećao par puta, ponovit ću još jednom da ću se maksimalno potruditi da ispoštujem svakoga i da svako će imati prilike da dođe na nastup ovde, tako da bit ću sigurno čest gost u Bugarskoj, s obzirom da vidim da sam zaista lepo primljen. Да, значи, относно тези наградите и компакт-дисковете, болната тема, той каза следното нещо. Аз винаги толерирам и обичам тези истински фенове, които искат да имат ето този диск, нали, в колекцията да си го сложат. И аз редовно изпращам в Хърватия, в Словения, в Босна и Херцеговина под формата на наградни игри, въпроси в социалните мрежи и значи, старая се да компенсирам тези истински фенове, които искат да имат моите дискове в колекцията. Коментара за участията бъдещите в България. Надявам се, че ще се случи в най-скоро време и ще има повече допирни точки с българската публика. Много ти благодаря за гостуването тук в Открит микрофон. Много успехи ти пожелавам. Hvala i vama na divnom gostoprimstvu. Jako mi je bilo prijatno u emisiji i jako mi je bilo lepo pričati sa vama. Nadam se da svi vaši gledalci su zadovoljni odgovorima na pitanja njihova koje su postavili na vašem portalu i iskreno se nadam da se ponovo uskoro vidimo pa ćemo pričati još nekim drugim temama. Ще се видим с още много хубави песни и с новини тук и на нашия музикален пазар. Благодаря, Ники, и на теб за съдействието. До нови срещи. Благодаря. Хвала пуно! Следващия път, нищо чудно и някоя колежка тук в България. Що да не. Що да не. Със задоволство. Благодаря ви.